Какъв е отбора на сезона на английската висша лига според Кинг Роби? Вратар. Вратар, за мен най-добрият вратар в английската висша лига през този сезон беше Сен Ламенс, така че няма абсолютно никаква конкуренция на вратата. Може би някои хора ще кажат Дейвид Рая, но за мен е Сен Ламенс. Ляв бек. Ляв бек за мен най-консистент левия бек в английската висша лига беше Люк Шоу, така че бих сложил Люк Шоу. Тук в сметките мога да сложа и Патрик Дорго, но слагам Люк Шоу. Първи централен. Първи централен защитник, тук бих сложил Габриел от Арсенал. Наистина топ защитник, затова първият ми централен защитник е Габриел от Арсенал. Втори централен. Вторият централен защитник за мен трябва да е Хари Магуар. Буквално най-добрият централен защитник в английската висша лига, така че бих го сложил него. Десен бек. Десен бек, тук бих сложил най-добрият десен бек в света, който се представя на много добро ниво. Даже аз си мисля, че на световното първенство ще направи фурор и десният бек за мен е Диого Дало. Дефанзивно полузащитник. Дефанзивен полузащитник, тук е само едно име, тук бих казал Каземиро. Печелил е 5 шампионски лиги, с Манчестър Юнайтед има над 8 гола, така че Каземиро трябва да е дефанзивен халф. Сега ми кажи двама халфа. Двама халфа малко по-напред. Първият халф е Деклан Райс от Арсенал, наистина топ халф, един от най-добрите във висшата лига, и другият халф за мен е Бруно Фернандеш. Наистина най-добрият халф за последните 6-7 години в света, така че бих казал Бруно Фернандеш. Добре, какво ще кажеш примерно за ляво крило? Окей, за лявото крило тук става малко по-интересно, затова бих казал човек, който наистина, човек, който помогна адски много за титлата на Арсенал, и бих казал Леонардо Тросар. А дясно крило? За дясно крило тук става прекалено лесно за мен, защото бих сложил един от най-добрите десни крила в английската висша лига през този сезон, но и през миналия като цяло бих казал Амад Диало за дясно крило. Примерно за централен нападател. И за централен нападател тук няма спор, че избирам Бенямин Шешко. Наистина млад футболист, наистина развива се в момента, има над 10 гола в английската висша лига. За мен е суперзвезда, бъдеща суперзвезда, и да, за мен това е централният нападател. Я ми кажи треньор. И треньор в английската висша лига, без абсолютно никакъв спор, трябва да е... Тук между другото се колебая между Микел Артета и Рубен Аморим, но бих казал Рубен Аморим. И това е отбора на сезона в английската висша лига според мен.